Недоволство в Монтанско заради предстоящо пускане на тежкотоварни автомобили да преминават през прохода Петрохан. Заради планирани ремонтни дейности на пътя Мездра-Ботевград има предложение от пътната агенция тежкотоварният трафик да бъде пренасочен през прохода. Биляна Борисова е в село Бързия и ще ни разкаже повече за проблема. Биляна, здравей! Здравейте! Село Бързия е едно от селата, всъщност, през които ще трябва да премине тежкотоварния трафик, за да може да стигне към София през Петрохан или наобратно. Това е едно от селата в Берковица, където е второкласен пътя, много тесен и предпоставки. Виждали сме и преди много пътно-транспортни происшествия. Вие живеете буквално на метри от улицата. Какви са вашите притеснения? Моите притеснения са, че шосето е тясно. Не позволява разминаването на два тира. Плюс това и в момента трафика е силен, особено петък, събота и неделя. Да не говорим без тировете е това. Ами като минават тировете и се в колона вървят по 7-8, как ще се чувстваме ние, жителите и живеещите на улица Петроханска? Къщите ни са строени 50-те години, намират се на по 5-6 метра от главното шосе, ще се напукат. Другото, което е, има училище, има детска градина, всичко излиза на това шосе, по което трябва да минат тировете. Ами никой не мисли за нашите деца, за нашите внуци, къде ще играят, как ще минават възрастните хора и ще пресичат улицата. Смятам, че това не е възможно за момента, при условие, че е летния сезон и трафика е още по-натоварен. Много сме недоволни, че властта не чу мнението на жителите на село Бързия. Това се предвижда всъщност. Все още няма официална заповед тежкотоварните автомобили да преминават през прохода Петрохан, но какво означава това за вас, ако тръгнат? Това означава за нас просто много жертви се дадат децата, хора имат дърти, където не чуят, не довиждат и не можем друго. Искаме просто да можем да спреме по-малко, да има смъртни положения тук в Бързия. Това спокойно балканско селце, това ни трябва да спокойствие. Друго нямаме, друго няма с кого. Природата просто са замръсват и нещо, са направят пътя всичко. Няма да го направят повече този път. Това е единственото, където е направено и се ходиме после из дупките, из локвите, какво казва някой. И да. Това се бъде. Тировете ще разрушат пътя, това да, твърдите и вие. Да. И вие. Да, нощно време, като минават от подзорците, се чува много шум. Не може да се спи. Това е предишния път, когато пуснаха тежкотоварния трафик и след това го спряха, като отвориха Мездра Ботевград. Но не мога да се спи. Новото време от 12 до събаре невъзможно. Вие също имате впечатление от предишния път, когато тировете преминаваха от тук. Сега какви са ви притеснения? Моите притеснения са, че тук все пак се развива някакъв туризъм. Ние сме туристически район. В момента вече има трафик от туристи от Румъния, от България. В момента дори се движат в колона колите по Петрохан. Пуснат ли се тировете, ние блокираме пътя изцяло. И то не е маловажно, защото това е единствения ни поминък. Туризма. Ние друг поминък нямаме. Доколкото знам, средно около 1000 тежкотоварни автомобила преминават през Дунав мост 2 за денонощие. Този трафик трябва да се разпредели някъде, ако се затвори Мездра Ботевград. Единия вариант е Петрохан. Значи трафика, който е през Дунав мост 2, той целия ще мина от тук. Той няма... Не, целия 80% от трафика ще мине... От тук това означава, че днеска минават на 800 тира. 800 тира, това е доста голяма цифра. Какво означава това за Бързия? Това означава, че не мога да минем от единия край на улицата до другия. Това е. Спокойствие също няма да има. Спокойствие абсолютно няма да има. Кмета на Берковица Радослав Найденов, както вие, така и кмета на Монтана, така и областният управител сте дали отрицателно становище към Агенция Пътна инфраструктура? Не само. В законоустановения срок община Берковица подаде
декларация на Общинския съвет, отрицателно становище. Беше проведена онлайн анкета, в която 97% от жителите на общината бяха категорично против за трафика през Петрохан. Както и гражданите на община Берковица в момента казаха, наближава летния сезон, туристите от Сърбия и Румъния. Това е основния път за Гърция. Отделно петък, събота и неделя са натоварени, защото движението в петъка е от София към провинцията и обратно. И говорим за три области, за Монтана, за Видин. Основно минават от тук целият трафик на всички общини. Това, което се говори като временна организация на движение тировата посока София, не е съвсем така и не е коректно, защото на Бързия има пост на полицията, обаче в Гинци няма пост, така че е възможно трафика да бъде и двупосочен, защото физически е невъзможно без постоянен 24-часов контрол да бъдат обхванати, което ще създаде предпоставки за страшно много жертви и това е жалкото. Не може да жертва живота на хората, заради това, че превозвачи трябва да им е по-удобно. Просто трябва да се съобрази тази обстановка с реалността. Това е тежък планински проход и се надяваме, че АПИ ще се съобрази с мнението на гражданите, което е нашата цел, да няма жертви и да може да се осъществява някакъв нормален трафик през усиления летен сезон. Атанас Алексов, вие сте кмет на селото на Бързия. При предишния път, когато пуснаха тежкотоварния трафик, имаше ли проблеми? Имаме горчив опит от предишните пускания, защото това шосе не е годно за тирове. Един тир, като се запрече на... Има капани в Петрохан на 2-3 места. Като се препрече един тир и стават опашки до Костинброд. Има опасност и тук за събите хора, защото трафика не е много голям. Всичките магазини на това село са на тази улица. Децата ни, както казаха, са тук на тази улица. Ще се стигне ли до протести и до блокада, ако пуснат тировете? Непрекъснато ще има блокада, ще спира движението и особено аз пътувам често до София. Километрични опашки въз Петрохан се образуват нагоре. Часове не могат. Час и половина по-късно стигам. Когато има тирове? Когато има тирове тук, да. А пък като на деривол, като се запречат там два тира, деня отива. Да. Ние също се свързахме с Агенция Пътна инфраструктура, които ни уведомиха, че към момента няма заповед за пускането на тежкотоварния трафик през Петрохан и че трябва да се изчака. Дали Благодарим. Ще има такава? Благодарим ти, Биляна, за тази информация. Тепърва ще видим как ще се развие този сюжет с недоволството, разбира се, и на хората на място. А